много продукти, много здраве, здравословни продукти. Шипкови, на Green Master, на LR, на Tiande, на всички компании, с които аз работя, има при мене продукти за здраве, за дом, бит, ежедневие. Ето всичко, дори и билки. Дочаквам ви, мили приятели, 0889-89-30-98 е моя телефон. Ето, може и теглото да се премерите. Скоро масажното студио ще бъде готово. Ще има и масажи, фитнес, спортен масаж, класически масаж, както и ще се чувствате добре, като ползвате и уредите. Класически лечебен и спортен масаж. Когато някой нещо има проблеми и го заболи, масажа ще го релаксира. Тук в молът на Диди Столетник ще получите всичко за вас. За здравето ви, за дома, за бита, за ежедневието. И за това